Здравейте хора, днес играем Майнкрафт. Това е моят брат. Ще играем. Да. Все пак. Лагващият компютър. И готово. Не, чай. Това го ще Долу вися. трябва да стане. Не знам. Бързо трябва да скрием. Ох, мали. Мали. Чек. О, братче, какво става? Така, сега ще почнем да играем. Защото предния клип нещо лагна. Ето. Без звук. Всяко беше. Деймот. Това ли? Да. Предния път нещо лагна. И човек да се служи. Сега те изчака, бе. Не зарежда ли е така? Готово. Тебе готово. Ето, Извинете, че лагва. ето ще пари. Трябвало. Друг нещо. Какво е направо? Между другото. Не знам. Чакай, върни назад. Не, чакай. Айде да, защо? Крипъри, тук това, мале. Защо лакито? Преди малко да това беше толкова нещо. Я се обърни назад, обърни се. Бързо, чакай, гледай се. Не тук, ама къде не отиде хаоса? Хаоса! Хаос е къща, а хом е у дома. Мисли. А да не е това, бе, май. Ние сме на креатив. Не сме. Чакай, Да, виж сега, чакай. тук така, и трябва да... Чакай, не, отиди тук, на пясъче. И тук, от тук трябваше да е... What? Не. Стига, бе. Ще правим друг. В онази пещера. Окей. Защото мен не ми се през. Пещерата, нали? Какво? О, мага, пясъка не са ровни. Да. Що така, би трябвало да попадне. Ако не трябва да падне, красава. Фак. Между другото се на... Тайно кирата. Трябва да... И чакайте. Чакай, Сега ще пуснем на Game Mode. Си направим... Що? Да си го направим по-уютничко така. Просто да видим зор. Ще имаше да направим направо. След като направим къщата, тогава да се върнем. Не, това няма да стане. Ама много лаги. То не е за друго. Аз ще го направя. Изва вода. Може да гледай как лаги човек. Може да се случам. Това сега ще го направим. Има вкъща. Да свой се случва. Ще хванем. Между другото, след като имаш стирка, между другото, след като снимаме на GTA 4 клипчета, ще почнем да снимаме на
някакви още фейсбучни видеа. Друго не знам какво да си кажа. Ти знаеш? Не. Или пък най-скоро да си изтеглим Колко вадим лаги. някаква военна игра и така. Да, примерно Call of Duty. Да, Duty всички мисии сме. Да. Тъй, че Ох. колко сме си играли. Много Направи се лаги. на геймер. Ма чакай, как лаги? Ръка се сни. Пускам. Чакай. Хора, пишете в коментарите някакви неща и така нататък. Да, бе, с лагната игра ще ти пишат в коментарите. Да, бе, да. Между другите как с лагнати игри играят, след това си ги качват. Следаш, чек, мървам го летнето. Отлично ми е старата ни версия. Между другото, още не записвам. Супер. Не, то пак ще почне така. Айде, бе, човек! Ясно, че няма да стане. Не. Няма да стане. Извинете, хора. Ще трием и... Да играем става нещо на просто. Фейсбука сега. Ами, има още 3 минути. И така че... Чакай. Така че после... Запис 7 минути после. Утре ще може да се умее до клип, както си стеглим до игра. Сега тази ще стрим, защото Или пък много лаги. Или пък утре можем да направим някакъв друг клип и със същия на Майнкрафт да си довършим къщата. И така. Ами, не знам. Но няма да е на Майнкрафт, сигурно ще стегнем някакво друго. Примерно имах в компютъра една игра Eurotrix Simulator. Само че на първо не знаех как се снима за самия сайт. И чао.